Добре дошли в Вила Apple, където природата е във вашето преживяване. Ако трябва да опишем Вила Apple, тя е зелена. От самата фасада до самите ябълкови дръвчета. Както се казва, щастливи деца и възрастни. Ще намерите голям басейн с жезлонзи и детска площадка. Нека природата бъде вашият фон в елегантната Вила Apple. Опуснете се край басейна в зелено сърце на вилата. Вила Apple – зелено убежище за вашите мечтани ваканции. Прекрачете прага на Вила Apple и се потопете в стил, елегантност и спокойствие. Създайте вашите красиви моменти, когато луксът е съчетан с природата. Вила Apple ви очаква с отворени врати.